Втори етаж, апартамент номер 8. Ето тук е входа. Влизаме и веднага срещу входа имаме една дневна, така, която ето там е ситуиран кухненския бокс и като отидем тук от дневната излизаме към тераса. Съответно, връщаме се обратно в коридора. Тук има голямо пространство за изграден гардероб. Отсреща имаме баня с тоалетна, която не е малка. Имаме втора тоалетна с баня малка и съответно тук до тях една спалня. Така. И до нея срещу банята и тоалетна втора спалня, от която има излъз на терасата.